Искам да спомена това, че много хора бъркат астрална проекция с астралното тяло. Всеки човек има астрално тяло и то е само едно. Тоест, един човек има едно астрално тяло. Можем дори да кажем, че астралното тяло е самият човек, а това тук физическо тяло на Земята е просто една обвивка, която е временна и рано или късно ще я застигне смъртта. Докато така наречената астрална проекция е едно ниско енергийно същество, което можете да изкарате от себе си или по-скоро от астралното си тяло, но това е ниско енергийно същество, което има много слаба енергия. Може да изкарате много такива едновременно, ако щете дори и 100. Можете да изпратите където си пожелаете всяка една астрална проекция, за да наблюдава нещо, за да свърши някаква елементарна работа, свързана предимно с наблюдаване и елементарно действие, което изисква много малко енергия. Защо можете да направите такова голямо количество астрални проекции едновременно? Ами именно за това, защото те изискват много малко енергия. Разхода на енергия, който ще направите за създаването на една или няколко от астралната проекция, може да получите много информация от много различни места, където и да я изпратите, и затова много хора си мислят, че по този начин излизат с астралното си тяло, което това не е истина. Всеобща грешка е и доста масова бъркането на астрална проекция с астрално тяло. По-напреднали хора и с повече енергия действително могат да изкарат по 100 и може би повече астрални проекции в един и същ момент. Като това означава, че биха могли да ги пратят на 100 или повече различни места едновременно и да получават визуална и ментална информация относно състоянието на тези места. Като цяло астралната проекция не може да свърши кой знае каква работа, тъй като енергията е много ниска в нея и освен тя да наблюдава нещо, да предаде информация дистанционно за наблюдението или да каже нещо на някого някъде, друго почти не може да свърши друго реално действие. От нашия материален свят поне. Да, тя може да е доста упорита и нахална за някои хора, които може би ще я видят някога някъде, но до там. Докато астралното тяло на човека е само едно и то може да излезе само на едно място в един момент. И ако някой някъде го види, той трябва да е сигурен, че той е точно и само там, а не на някакви други места едновременно. Практически, освен способностите и възможностите, между астралното тяло и физическото тяло няма кой знае каква разлика в това отношение. Хората, способни да излизат с астралното си тяло по тяхно желание в даден момент, могат да вършат с него доста неща, подобни на нещата, които вършат и с физическото си тяло. Разликата е, че те ги вършат в астралната част на света, който се намира тук. Тоест астралното тяло на даден човек взаимодейства с енергийната част от света, а не с материалната. Макар че въпросът е спорен дали материята също не е енергия, и то е, разбира се, но разбирате за какво говоря. Мисля, че стана ясна разликата между астрално тяло и астрална проекция.